със съдействието на Party Warriors, музика за купони. Окей, здравейте, приятели! Когато ми е кофти, искам да ми е кул, гледам комиксите на Cool Comics в YouTube. Ако на вас ви е кофти, искате да ви е кул, разбира се, истината е Cool Comics в YouTube. Окей? Било тъмна нощ, толкова тиха, избухналият бухал спял, понеже бил дневна смяна. Лисицата кифла чатила с нацепения мечок, докато мъжът и прецаканият лисугер спял. Комарите отдавна били прияли и вече гледали световното по футбол в Русия. На другия край на Харабежда гора си кибичал лекия вълк. Както винаги му било тъпо и се чудил каква тъпотия да направи. В един момент той забелязал, че е в изоставената къща на спрелия баир светело. Отишъл нашия да види какво става. Стигнал до бараката и почукал на вратата. Тя се отворила и какво да види? Килата майка. Килата си варил ракийка и казал на Вълчан, че ще я продава в гората и го питал дали се кефи. Вълчан гледал тъпо и се чудил какво става. Когато загрял най-после му светнало, че той също има незаконен бизнес алкохол, заедно с шанаджийския заек и решил, че килата му е конкуренция. Събрали се на другия ден заека и лекия вълк и се чудили какво да направят, за да не им засенчат бизнеса. По едно време шанаджията се сетил, че килата щял да има концерт в гората след една седмица. Тогава лекия вълк решил, че трябва да му саботира участието. Той отишъл до горския телефон и набрал един номер. Ало, Валери Симеонов ли е? Дошла нощта на концерта. Животинките се събрали и трепетно очаквали 100 кила да излезе на сцената. Изкочил нашия, почнал да пее за пияни тояги, срамежливи жени и тем подобни. Както вървял лайфа и изведнъж музиката е рязко спряла. Валерката се появил и дръпнал шалтера. Трудно се вкарва в път за мутри тарикати, които са свикнали да печелят от беззаконието. И така, Валерката си направил акцията и отишъл да въдворява ред на какаовия плаж. Килата си тръгнал с 2 зайкини, а нашите се кефили, че разкарали рапъра от гората. За още клипове се абонирайте за канала, както може да последвате и Cool Comics във Facebook. Не забравяйте също да посетите и канала на Party Warriors в YouTube. За подробности в инфото.